7 страха, които те спират и как да ги превърнеш в стъпалата към успеха. Чувстваш ли се понякога сякаш нещо те дърпа назад? Сякаш невидими вериги те спират да разгърнеш пълния си потенциал? Не се притеснявай, не си сам. Страхът е естествена част от човешкия опит, но той не трябва да определя съдбата ти. Нека заедно да превърнем страховете ти в мощен двигател за личностно развитие и успех. Първият страх, парализиращият страх от провал, ами ако не успея. Този страх е като сянка, която те преследва и те кара да се съмняваш във всяка своя стъпка. Той те спира още преди да си започнал, шепнайки ти, че си обречен на неуспех. Но аз ти казвам, това е лъжа. Трансформация. Прегърни провала като ценен учител. Всяка грешка е урок. Всяко падение е възможност да се изправиш по-силен и по-мъдър. Не се идентифицирай с неуспехите си, а ги използвай като трамплин към върха. Помни, че дори най-големите успехи са изградени върху основите на множество провали. Вярвай в себе си и в способността си да се учиш и да растеш. Вторият страх – сърцераздиращият страх от отхвърляне. Ами ако ме отблъснат? Този страх е като маска, която носиш, за да се предпазиш от болката. Той те кара да се криеш, да се преструваш на някой, който не си, само за да получиш одобрението на другите. Но това е път към отчуждение и самота. Трансформация. Открий и се свържи със собствената си безценна стойност. Истинското приемане започва отвътре, когато спреш да се отхвърляш сам, когато обикнеш и приемеш себе си такъв какъвто си, тогава и другите ще видят твоята истинска красота и ще те приемат с отворени обятия. Бъди автентичен, бъди себе си и ще привлечеш хора, които те ценят и обичат заради това, което си. Третият страх – изненадващият страх от успех. Ами ако не мога да се справя с това, което ще дойде? Този страх може да звучи странно, но е много реален. Понякога успехът ни плаши повече от провала, защото ни изкарва от зоната ни на комфорт и ни изправя пред нови предизвикателства. Трансформация. Прегърни успеха като възможност за разгръщане на твоя потенциал. Успехът не е тежест, а криле, които ти позволяват да летиш по-високо и да постигаш повече. Приеми го стъпка по стъпка, позволи си да растеш и да се развиваш, без да се стремиш към съвършенство. Помни, че си достатъчно добър и че имаш всичко необходимо, за да се справиш с всичко, което ти предстои. Четвъртият страх – ограничаващият страх от осъждане. Какво ще си помислят за мен? Този страх е като клетка, която те държи затворен в чуждите очаквания. Той те кара да се тревожиш за това, какво ще кажат другите и да живееш според техните стандарти, а не според собствените си. Трансформация. Избери личната си истина пред одобрението на другите. Колкото по-верен си на себе си, толкова по-свободен ставаш. Не всеки трябва да те разбира и да те одобрява. Важно е ти да се разбираш и да се одобряваш. Живей живота си според собствените си ценности и мечти и не позволявай на чуждите мнения да те отклоняват от пътя ти. Петият страх – измъчващият страх от самотата. Ще остана ли завинаги сам? Този страх е като празнота, която те кара да се вкопчваш в нездравословни връзки, само за да не си сам. Той те кара да се чувстваш непълноценен и да търсиш щастието си в другите, вместо в себе си. Трансформация. Превърни самотата във вратата към себепознанието. Времето сам със себе си е свещено пространство за вътрешна алхимия, където можеш да се свържеш със себе си, да откриеш своите истински нужди и желания и да се научиш да се обичаш и да се приемаш такъв какъвто си. Пълноценните връзки идват след вътрешното сливане със себе си. Когато си щастлив и цялостен сам, тогава ще привлечеш хора, които ще те допълват, а не ще те определят.
страх 6 – всепоглъщащият страх от промяна. Ами ако загубя всичко, този страх е като котва, която те държи закотвен в миналото. Той те кара да се страхуваш от неизвестното и да се вкопчваш в познатото, дори ако то не те прави щастлив. Промяната изглежда като разрушение, но всъщност е възможност за ново начало. Трансформация. Прегърни промяната като шанс за обновление и растеж. Научи се да се движиш с живота, а не срещу него. Истинската сигурност идва от гъвкавостта и адаптивността, а не от контрола. Всяка промяна е възможност да се преоткриеш, да се развиеш и да станеш по-добра версия на себе си. Довери се на процеса и вярвай, че всичко се случва за твое добро. Седмият страх, най-дълбокият страх да бъдеш себе си. Ако покажа истинската си същност, ще ме наранят. Този страх е като броня, която носиш, за да се предпазиш от болката. Той те кара да се криеш, да се преструваш на някой, който не си, само за да избегнеш нараняване, но това е път към самота и нещастие. Трансформация превърни уязвимостта в сила. Истинското свързване се случва, когато се покажеш такъв какъвто си, със своите силни и слаби страни, със своите мечти и страхове. Светът има нужда от твоята истина, не от твоята защита. Бъди смел, бъди автентичен и ще привлечеш хора, които те ценят и обичат заради това, което си. Страхът не е слабост. Той е компас, който те насочва към твоята свобода и към твоя най-добър аз. Той ти показва къде си заключил своя потенциал и къде трябва да се изправиш пред себе си, за да го освободиш. Вместо да го мразиш, благодари му за урока и за възможността да растеш. И тръгни смело в посоката, която най-много те плаши, защото там започва твоята истинска свобода и там те очаква твоят най-голям успех. Готов ли си да поемеш контрол над живота си и да превърнеш страховете си в стъпала към успеха? Не позволявай на страховете да те спират. Ти си способен на много повече, отколкото си мислиш. Вярвай в себе си и действай. Обичам ви. Очаквам ви на консултация.